Така, днес ще сменяме агер на това Citroenче. Имаме едно видео, в което сме сменяли подгревни свещи, така че общо взето трябва да стигнем до етап на това да видим подгревните свещи. Обяснили сме в него, трябва да махнем филтъра. Може да погледнете там как точно се маха филтъра тук с тръби едно друго, което пречи. И продължаваме, след като стигнем до този етап, ще видим къде точно се намира агера и как трябва да го свалим. Така, свалихме кората на филтъра. Агера се намира, сега дали ще видим. Ето го агера. Ето това тяло с тази букса. Това тяло е агера. Така като гледам, махнахме тази букса. Махаме и горивния филтър. Трябва да го махнем, за да може отгоре да имаме достатъчно пространство да го стигнем. Така, горивния филтър, както казахме, два маркуча. Има един болт, който се развива тук. Реално е хванат за стойката. Сгъвате го така наляво. Завъртате и излиза. Отдолу имаме един кабел, който трябва да махнем. Една буксичка. Ето я. И така, филтъра го махаме настрани. Ето агера. Сега трябва да погледнем хубаво как е хванат, но мисля, че ще трябва да махнем ето тази стойка, за да можем да успеем да го достигнем. Сега не се налага да сваляме тази стойка. Като погледнем от тук, виждаме агера. Това е агера. Трябва да откачим ето тази скоба. Тя свързва агера с охладителя. Откачаме я, бутваме така наляво да ни пречи. Имаме един болт тук и един, който е тук отзад. Но тази тръба се бута надолу. И тук се намира. Сега на усет го усещам, да, точно там. Махаме тук буксата отгоре, като извадим тези болтове, дърпаме агера назад, изваждаме го. Внимавайте, защото тук, където влиза агера към двигателя, ето тук, не знам дали го показвам, там има метална гарнитура, да не я изпуснете да я загубите. И така, слагаме новия агер по обратния път, всичко обратно закачаме и това е. Така, забавното нещо, което виждаме. Сваляме агера, стария агер, излизат гарнитурата, но виждаме две парчета. Това, което е правилно с тази кола. Сложена е ламарина, тапа отзад, ето я. И явно този агер не е работил, някой го е затапил и не е работил реално. Гарнитурата е прегоряла, т.е. тази тапа е прегоряла и както не е работил агера, вече е започнал да се дава проблеми. Така че слагаме новия агер, слагаме нова гарнитура, макар че старата гарнитура е добра, но имаме нова с агера. Това е случая на колата, затова след като е пригоряла тапата е започнала да дава грешки, да не върви, да гасне и така нататък. И накрая, сега не съм сигурен дали при смяна на агер трябва да се прави това нещо, но закачих на диагностика и видях реално, че има активация на агера. Това са две процедури, които правим. Диагностиката се знае реално какво прави, просто влизаме в самата процедура, следим стъпките, чува се някакви притраквания, нещо се активира на самия агер, но по принцип не знам, ако само се смени, се сложи и се запали, дали ще работи коректно. Това не мога да гарантирам. Ние го правим за всеки случай и това е всичко.